Здравейте, приятели, здравейте на всички! Последните едно-две видеа, меко казано, си фантазираме. Какво бих направил аз, ако имам вас? Карам колело на Марс. В този поглед на нещата, общо взето понахвърлихме някои идеи за благото на България. Какво би се променило по една или друга форма, или поне някои от нещата. Ако се задълбаем, доста може да напишем, доста страници. Но ако трябва да мислим по-глобално, или по-точно да си фантазираме по-глобално, ако имахме власт да командваме целия свят. Има такива хора, да. И бяха масони, тамплиери от пантивека, илюминати и тем подобни някакви си прослойки в обществото, наречени дълбоката държава. Или зад колисието, което дърпа конците на марионетките си ги поставя, сменя и така нататък. Ако трябва да ги конкретизираме този глобален световен елит, да го сведем до идея какво иска да направи, то не веднъж се е подсказвало от гледна точка да се постигне златния милиард. Златния милиард. Както казах, ако аз съм там горе, бих направил нещо друго. Отново в тази посока. Няма смисъл да казвам, че не би го направил, но то общо взето, честно казано, си върви ръка за ръка. Това на предвид. Първо да конкретизираме какво правят те в момента. Глад, мизерия, войни. Даже вече някои се казват ваксини, максини, но лично аз не мисля, че това идва в тази гледна точка, при условие, че могат да направят по много различни начини, ако искат буквално да свърши всичко за 24 часа. Те го правят цел глад и мизерия. И очакват да стане това цялото нещо. И войни, нали? Лично аз казвам, че това е грешно. Какво бих направил аз? Точно обратното. Пример мога да дам с сегашната тяхна теорема, като сложиш едно равно, какво се получава? Обратен ефект. И примера, да речем, една малка държава, отделена от огромна Индия. Това е южната част, юго-исток, наречена Бангладеш. Не говоря за конкретно Индия, да перифразирам там с Пакистан, не. Долу една малка въшка, Бангладеш е 164 милиона. Завийте наляво. На фона на това казах въшка, защото на фона на Русия, най-голямата държава по територия в света, тя представлява една малко въшчица като градче, нарисувана точка. Обаче е 164 милиона, ако не се бъркаме нещо, а Русия е 144 милиона. Вижте за каква разлика става въпрос. Ето това се получава. Значи, те не умират, те не се похабяват, те се размножават. 4 деца са най-малко, 5, 6, 7, 8, 11, 12. Боли, гости, вакцинирани, мързоливи, но се размножават като мишки. Без да обиждам никой, естествено, просто давам пример какъв е ефектът, който е наложен сега, какъв ефект се получава. Както казах, аз бих направил обратното. Бих наложил
Абсолютно това да е честно. Нито една държава няма да бъде гладна, бедна. Пари има. Както знаете, толкова милиарди се хачат за глупости. За изхранване ще има. Уж бяха създадени с тази цел изкуствените семена, пестицидите, генното моделирано в същата работа. Ефектът е нулев. Глад. Аз ви гарантирам, че няма да има беден и гладен. И ефектът, който в момента е заложен, ще бъде постигнат. Както се казва, има такъв един вид, няма да го знаете. Отворени малки скоби да го разкажа набързо. Срещали са две млади булки. Едната се оплакала, че свекървата умряла, другата бре, как така, браво, много се радвам. И тя, моята не мога да я умора. Сея храна с твърд хляб. Това ти грешката, и аз сега правих. И накрая, като купих един топъл хляб, мекичък и хрупкав, целият го изяди и до там. Отварям скобите за вица и малко тъпичък. Но общо взето това е ефектът, който ще се получи, когато всичко бъде задоволено. Както дадах пример с Бангладеш, сега ще ви дам пример с другата държава, която се наблюдава този ефект. А тя е най-развитата. Една от най-развитите в топ 3, тя е на второ място, Япония. Япония в момента е държавата с най-застаряващото население. Тоест, пише Ебигал. Тези хора са най-напреднали, не са лишени от нищо, но явно това не лишение, тези угоди, както се казва, имат обратен ефект на населението. Няма бракове, няма раждаемост и се получава застаряване на нацията. Ето това ще се получи, ако целият свят бъде буквално не лишаван от абсолютно нищо. Така че се чудиш кое е добро и кое е зло. Гледна точка някой път, както се казва, да му изкараш очите и му изписваш веждите. Да приключим с фантазиите. Надявам, че ви харесва това филмче, къде го разказах. Сам си го измислих. Но наистина светът е тръгнал там с това, с този глобализъм като развитие, свързаност на обществата в момента, в големите държави спрямо иновациите. И наистина светът е тръгнал натам. Буквално, ако сега нашите деца използват ли си химикал, то нашите внуци няма да ги използват, няма да са виждали химикал. Ще бъде само като нещо от историята. Ще бъде дигитално, сензорно и така нататък. Обясни ви на какво ще доведе това цялото нещо. Може би е за хубаво, кой знае. Това са неща, които ние сме независими. Знаете ли що? Защото от нас нищо не зависи. Надявам, че ви хареса тази гледна точка. Хубаво нещо да допълните. Дръснете. Живи и здрави. Чао, приятели.